Честит рожден ден на моя баща! Да ми е жив и здрав, Бог да ми го благослови. Благодаря ти, тате, за всичко, което правиш за нас. Благодаря ти, че си ме възпитал, че си ме отгледал. Аз, Марая, Божидара и Начко, много те обичаме. Честит юбилей, татенце! Ден, Дезо, да си жив и здрав, много късмет, много здраве. Благодаря ти, защото ме отгледа се така да си до мен. Много те обичаме. Аз и Божиш, много те обичаме и мама, тати, много те обичаме, дедо. Рожден ден, Чичо, да си жив и здрав, много щастие, много късмет и Бог да ви благослови цялото със семейство. И тази година да си добре, да си щастлив и скоро ще има корява. Мале, нямам търпение вече и ще видиш колко яко ще нямам как ти казвам. Рожден ден, кръстник! Бъди жив и здрав за цялото ти семейство, бъдете живи и здрави! Честит рожден ден, Чичо, да си жив и здрав и благословен с цялото ти семейство. Сега! Пожелавам на моя брат да бъде жив и здрав. Господа му дава здраве, щастие и успех във всичко, каквото си пожелае. Ти ме отгледа и ме възпита. Един човек безстрашен и успял. Зад мене беше дори когато не знаеше. И съм